Вече много добра сесия днес с тебе направихме. Да, много готина татуировка. Добре се получи. Здравейте! Днес с Веси направихме много готин модел на смъртта, която е на почивка. Да, в много интересен стил, нещо, което аз много обичам да правя. И това е американски традиционен стил. Вече много добра сесия днес с тебе направихме. Да, много готина татуировка. Добре се получи. Здравейте! Днес с Веси направихме много готин модел на смъртта, която е на почивка. Да, в много интересен стил, нещо, което аз много обичам да правя. И това е американски традиционен стил.